Този SB Dunk обърна деня ми на 360 градуса. Здравейте, приятели, аз съм Веско и днес ще разгледаме един от най-добрите SB Dunk-ове за тази година. Това е истинско изкуство, а именно модел е Nike SB Dunk Low Big Money Savings. Мой личен фаворит и нека всички го разгледаме заедно. Както винаги, първо започваме от най-отдолу. Пред този бокс е използван материал, който е лош, много красив, висококачествен и се връзва перфектно с цялостната визия на обувката. Езика и връзките са просто зашеметяващи. Релефни плетени връзки, релефен език, а още по-хубавото е, че имат допълнителни връзки, които също са плетени, а цветовете им са светло-сини и червено-оранжеви. Само аз ли не бях виждал кожа, която да е издълбана? Напишете долу в коментарите на вас харесва ли ви този уникален детайл. Стигнахме и до бактаба. Виждаме под него тъмно-син зелен плат, а самият таб е изработен висококачествена бяла кожа. Върху нея е изписано с много нестандартен шрифт Nike, а цвета на бродерата е тъмно-червен. А в дясната обувка Nike са оставили един специален рекламен материал само за нас. Паузирайте клипа и ги прочетете, защото цитатите са много интересни. Чудите се къде може да откриете това съкровище. Може да ги намерите в нашия уебсайт streetwearclub.bg. Остават само 3 чифта. Бъдете бързи. Аз като експерт оценявам този модел с 10 от 10, а вие с колко бихте ги оценили?